Здравейте! Днес с моята най-добра приятелка ще играем на изтегли, преглътни и отгътни. Айде! Готова ли си? Да, айде. Давай ти си първо. Добре. Така, обръщам, трябва ли? Ти ли? Така, ето това. Ето. О? Сега, моля да е нещо хубаво, нещо хубаво. Не, постави последното. Смей се! Не, знам, Боже! Сега съм с последното, дано да е някой хубаво отново. Сега ще го напипам. Първо преди. Това съвсем. Хайде да го пробваме. Страх ме. Ама е съвсем. Да, се. Може да си отворя очи? Да. Сега съм аз. Семки са. Сега съм аз. О, какво е това? Какво е това? Много ме страх. Спокойно! Много ме страх. Имам чувство, че нещо гадно. Какво си ти, бе? Аз ме да си хапвам семки. Нещо студено? Да, стоя в ходилника. Маслинки! Много вкусно. Първи рунд успешен, сега втори. Нищо странно. Това е лице! И кой ли ще падне лицето? Сега съм аз. Какво си ти, бе? Нещо мекичко. А ти си много огромно, бе, човек. Кашкавал? Да. Добре. Втори рунд беше успешен, сега да видим трети, много ме е страх. Ау, какво е това масло нещо? Не! Не мога. Come on! Айде, бе, яш. Айде, бе, няма да изяде. Това е бомбона. Чакай, може да... Какво е това, бе, човек? Сега ти си отвориш очите. Ще видиш? Сега аз ли съм? Да. Нещо огромно е това тук. Не знам какво си ти, маняк. Това трябва да го отгриза ли? Ау! Вкусно ли? Няма вкусно нищо. Това не е авокадо на културата. Авокадо е? е. То авокадото има вкусно нищо точно. Успяхме да познаем всичко, въпреки че ми беше много страх. Ти ще кажеш ли нещо? Може ли пак?